Здравей, прекрасно същество! Много се радвам да те усетя и приветствам тук, в нашата малка медитативна рубрика Mindfulness за душата. Предаването, което докосва и събужда душата ти. Аз съм Веселина Живанкина и за мен е чест да общувам с теб. Днес ще обърнем специално внимание на втория Mindfulness принцип за пълноценно общуване. Принципът да говорим истината. За коя истина става въпрос? Как да я разпозная? И има ли някакво упражнение или практика, което може да ме подкрепи в това да я прилагам? На тези въпроси ще обърнем днес внимание и да, има такава практика, която ще водя след малко. Но за да прилагаме ползотворно този принцип, първо е нужно да придобиеме представа какво в този контекст е фалшивата истина. Истината на егото, на ума и какво е истинската истина, автентичната истина, тази на сърцето и душата. И мисля, че можем да направим тази разлика най-добре, ако я разгледаме върху няколко примера. Да речем, че имаш уговорена среща с партньора или партньорката ти, защото на тях сме много лесно склонни да им кажем фалшивите истини. И той или тя на тази уговорка пак закъснява. В някакъв момент твоята реакция може би ще е нещо подобно да кажеш: писна ми, винаги закъсняваш. Егото вижда това. Ти отново постъпваш по начин, който не ме подсилва, не ме прави по-голям и по-голяма. Натам е насочен погледът на егото. Но ако искаме все пак да общуваме градивно и пълноценно, в такава ситуация можем най-малкото да се запитаме: това ли е наистина истината? Винаги ли закъсняваш? Може да се окаже, разбира се, че от последните ви 20 уговорки той или тя са закъснели наистина 20 пъти. Но в 99% от случаите това не е така. Но тръгвайки с това фалшиво твърдение, ние вече рушим отношенията. И разговора и общуването от тук насетне са малко или много обречени. Но още по-интересно става, ако проявим смелост и се попитаме: а каква е истината на сърцето ми и на душата ми в тази ситуация? Тогава под това писна ми, винаги закъсняваш, сигурно ще намерим нещо от рода на: изпитвам несигурност в отношенията ни. Страх ме е, че винаги съм на последно място за всички. Нямам търпение да те видя и когато закъснееш, напрежението в мен става толкова силно, че не мога да се справя. Да, признавам, изисква се от нас малко смелост и осъзнатост за тази истина. И прекрасно същество, тя ни лекува. Тя лекува отношенията ни. Истината на това ниво лекува нас самите. Лекува отсрещния. Прави отношенията ни по-пълноценни и градивни. И то дори да я осъзнаеме тази истина само за себе си, ако не сме готови да я споделим. Но ако не се чувстваш готов и готова за такава дълбочина в отношенията или в истината, е абсолютно окей. Тогава ти предлагам един трети mindfulness вариант на това да говорим истината. Златната среда между това да говорим фалшивата, его истина
и дълбоката истина на душата ни. А именно да изговаряме фактите точно такива, ама точно такива, каквито са. В нашия пример това би звучало нещо такова. Аз бях на време, ти закъсня. Това е. Когато назовем само фактите, цялата история, която умът ни прилага към тях, целият емоционален заряд отпадат. Драмата намалява значително и имаме шанса да разберем, че самите факти в повечето случаи не нараняват никого. Но нека сме наясно, прекрасно същество, че да дадем шанс на истината не значи по никакъв начин, че нямаме никога реален проблем с обстоятелствата или поведението на други хора. Истината на душата може и да гласи: ако не спреш да пиеш, аз и тръгвам. Защото истината на сърцето ми е, че не искам да си причинявам такъв живот. Мисля, че всички усещаме колко смелост изисква една такава истина. И колко трансформация може да донесе тя. Затова и практиката, която ни подпомага в това да осъзнаваме и да изразяваме автентичната си истина, е практика, която развива в нас умението да се виждаме такива, каквито сме. И да можем да сме със себе си точно такива, каквито сме. И да сме окей с това, че в момента сме точно такива. Това са умения, които са в основата на всички mindfulness практики и които засилват способността ни да говорим автентичната си истина. Днес те каня на една практика, в която ще тренираме точно това. Да се погледнем такива, каквито сме, отвътре. Намести се удобно. Подсигури си спокойствие за следващите 5 до 7 минути. Можеш в последствие да си пускаш тази медитация отново и отново, а сега позволи на тялото ти да утихне. Да се донамести и след това да се отпусне в позата. По възможност с комфортно изправен гръб, за да усетиш достоинството в позата. И поеми един дълбок дъх, така че да изпълниш цялото тяло с въздух. И издишайки бавно, позволи пак на тялото си да се отпусне. Точно така. И сега така не да се обърнеш с любопитство навътре към теб. И да се запиташ, как се чувствам като цяло сега? Радостна или радостен? Или тъжен, тъжна? Заредена с енергия или изморена, изморен? Как се усещаш цялостно? И каквото и да откриеш, си кажи на ум: аха, така се чувствам цялостно сега. Това е окей. Това е окей. И така не със същото любопитство да провериш какви мисли ти минават през ума. Без да следваш някоя мисъл, а само ги наблюдавай, като облаци, които се реят по необятното небе. Появяват се
и избледняват. Ако желаеш, можеш всеки път, когато се появи мисъл, да я назовеш вътрешно. Мисъл, мисъл. Или да назовеш какъв вид мисъл е. Планиране, анализиране, съдене. Каквито и мисли да забележиш, колкото и мисли да забележиш, а дори никаква мисъл да не забележиш, си кажи на ум. Това са моите мисли в момента. И това е окей. Това е окей. А дали са активни някакви чувства в момента в теб? Можеш да провериш с доброта и любопитство. Има ли някаква емоция, някакво чувство, което усещам в момента? Спокойствие, тревожност, несигурност, щастие, болка. Може би се надига някаква емоция от ситуация, която си преживяла и преживял наскоро. А може би усещаш и някакво старо, познато чувство, което те придружава редовно. Каня те да подходиш като изследовател на чувствата ти. Да регистрираш всичко като един изследовател с любопитство и отворено съзнание, без да определяш кое трябва и не трябва, кое е добро и кое не. И може би ще забележиш къде в тялото, по какъв начин усещаш дадено чувство. И каквото и чувство да забележиш, обърни се към него с едно нежно окей. А дори да не забележиш никакво чувство, също го приеми с окей. И пробвай някой друг път пак. Кажи си на ум, това са моите чувства в момента и това е окей. Това е окей. Опознавайки се по този начин, прекрасно същество, твоята дълбока истина ще ти се разкрива с лекота. И ако желаеш да затвърдиш присъствието на истината в твоя живот, те каня сега да си кажеш на ум. Нека живея в истина. Щастие и свързаност. Нека живея в истина, щастие и свързаност. И когато си готов и готова да приключиш практиката, поеми един дълбок дъх,
така че да изпълниш цялото си тяло с въздух и издишвайки усети как се зареждаш със свежест. Раздвижи красивото си тяло и се наслади на себе си. Прекрасно същество, това беше за днес. Ако съм ти била полезна с нещо, пиши коментар в социалните мрежи на Code Health TV. Лайквай, ще се радвам да те прочета и да знаеш, че следващия епизод ще е много затоплящ, защото ще говорим за това как да общуваме с нежност и доброта. Така че не пропускай. Ще се видим там. До скоро. От сърце и душа. Веселина Живанкина.